Какво става, хора? Днес ще снимаме Simple BG. Това е ревю на моя нов Jump. Не съм имал друг, че казвам нов, ама това е първият Jump в целия сървър. Вижте просто колко е лесен. Да, много е лесен, че я падам. О, масата. И нека да започваме състезанието с тези хора. О, че са неграмотни. О, да! Пак! Ела тук, бе. Ще настигнем. Опе, май. Ай, падай, чекпоинт, нема чекпоинт. Виж, тук има чекпоинт. Не кажете нещо, че що се телепортирате там. Първо. Да. Да! Скочи. Това е целта да скочите там, че е по-пряко. Само се отправя пъсъто. Не. О, да. Аз съм втори. Ха-ха-ха. Това бе от нас. Довиждане. Сега ще пусна малко музика и ще спра да говоря. Ари, бай.